Здравейте! Днес ще ви покажа новата ми кукла Viper Gorgon от Monster High. Да, тя ми е нова, току-що я получих. И да, нека да започнем с нейните аксесуари. Тя си има една черна поставка. Тук пише Monster High. Един дневник, който няма да ви го показвам какво пише, защото вътре е на английски, тъй като куклата е от чужбина. Но така изглежда. Една чантичка с гримове, тъй като тя е гримьорка. Тя се отваря, тук има огледалце и вътре сега ще ви покажа. Тази четчица за руж и тази палитра за сенки. А сенките са оформени като черепчета. И тук има дръжчица за куклата. Върви също и с едно гребенче. Тук пише Monster High, а това е едно черепче с панделка. Ето я куклата. Тя е дъщеря на змията, мисля, че беше. Не съм много сигурна, тъй като, както ви казах, дневничето е на английски. Има змии по косата на главата по-скоро. Ето ги, те са розови. Има зъбки и много красиви очила, защото ако ги махне, тя ще вкамени всички, които погледне. Косата и предните кичури са розови, а иначе отзад е бяла косата. И кичурите са сплетени с едно ластиче в змиите. Тук има един гердан с змии и една много красива рокличка. Ето я. Кожата ѝ е на люспи. Ето и ги страхотните обувки. То има змии и зъбки. Ето ги. Много са красиви. Тя е на 17 и от филма Ужас камера начало. От нейната колекция са и Елизабет, Хънислъм и Клаудия Улф. И да. И това беше клипчето от мен, приятели. Надявам се куклата да ви е харесала и искам да кажа, че не се хваля с нея. И да, ако искате да разберете откъде съм я взела и къде можете да я намерите и колко струва, просто пишете долу в коментарите и аз ще ви отговоря. Чао, чао!